В името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. В днешната седма неделя след Петдесетница литургийното четиво е за изцелението на двама слепци от Христос, е взето от Евангелието на Свети апостол Евангелист Матей. То напомня за разказа за други двама слепци от същото Евангелие, но тук няма повторение поради разсеяност на писателя. В древна Палестина просяците обикновено са ходили по двойки, за да се подкрепят взаимно. Тогава не е имало социални грижи и са разчитали единствено и само на милостта на хората. И както разкрива казаното от Господа в същото това Евангелие от Матей, ако слепец слепеца води, двамата ще паднат в ямата. Двамата нещастници не са пълни инвалиди, защото упорито вървят поди Христос и го призовават: помилуй ни, Исусе, Сина Давидов. Всъщност по този начин те изповядват Божеството на Христос като Син Божий. Техният призив повтаря добре познати вопли на страдалци от Библията, например на същия цар Давид: помилуй ме, Господи, защото съм немощен. Христос обаче мълчи и даже не ги поглежда, а влиза в къщата и чак тогава им обръща внимание. Можем само да предполагам каква е причината за забавянето на неговата реакция. Повод за това да не се доверя на слепците, които го наричат потомък на великия цар Давид, със скрита цел да поласкаят неговото самочувствие. Вместо това Спасителят решава да провери тяхната вяра в божествената му сила. Той им задава въпроса: вярвате ли, че мога да сторя това? Отговорът е: да, Господи. Тогава Исус докосва очите им и казва: нека бъде по вашата вяра. В този момент очите им се отварят и те проглеждат. Изискването на вярата от Исус е отразено по-късно от бъдещия апостол Павел, който ослепява привидението до Дамаск и проглежда не само за материалната, но и за духовната светлина. Има значение само вярата, а не думите, като тези на слепците, или обредите, като тези на юдеите, които сляпо се придържат към стотиците предписания и забрани на Моисеевия закон и Талмуда. Както Иисус предизвика и явява вярата на просяците, така и апостол Павел подчертава в посланието си до римните, че вярата е в основата на спасението. Христос строго предупрещава изцелените да мълчат за току-що направеното чудо. Те обаче не изпълняват неговата заповед, а разгласяват навред за станалото по цялата околност. Защо Господ им налага мълчание? Първо, забраната и израз на върховното смирение на Христос, който върши всичко със силата и повелението на Отец. Второ, може да има и друг практически мотив. Иисус, който среща много такива просяци през живота си, вероятно се опасява, че изцелените слепци ще пуснат слуха за чудото, за да предизвикат интерес към себе си, да изпросят от хората още пари, вместо да се трудят. Трето, Христос сам знае, че промяната от слепота към зрение е толкова уникална, че несъмнено ще доведе до безброй разпитвания, обсъждани заключения, свързани с самия Него. Подобни забрани за разгласяване на Евангелието се споменават няколко пъти в Евангелието и се тълкуват като актуализиране на пророчеството на Исаия, който пише за Месията, т.е. за Христос. Няма да се кара, нито ще вика, и никой няма да чуе гласа му по кръстопътищата. Месията, синът на Давид, т.е. потомък на Давид, е много повече от чудотворец, както обетованието за Царство Небесно е много повече от новоземно устройство, за което мечтаят юдеите. Изцелението е едно от знамението на това царство. Няма спокойствие за Христос. Веднага след напускането на слепците и пренеговорят един ням безноват. Този двойно наказан човек може да изповяда като псалмопевец, че он е мял, защото е предаден от Бога на безумие за охулване. Господ прогонва демона от нещастника. Той проговаря вероятно за първи път в живота си и хората са смаяни. За разлика от тях обаче, присъстващите книжници и фарисеи смръщат вежди и просъскат, че Христос извършва новото чудо със силата на демонския княз, т.е. на дявола. Проговарянето е не по-малко чудо и има не по-малко значение от проглеждането. Но фарисеите отричат божествената сила на Христос, защото отхвърля знаменията на царство поради липса на вяра, на смирение. Защото ако имаха вяра, те щяха да се убедят, че победата на бесовете възвестява настъпването на Царството Божие. Евангелското четиво завършва с думите на Христос, който ми каля всички градове и села, учи синагогите, благовести за Царството и лекува всички болести. Тази благодатна мисия, учителстване, проповядване, изцеление е продължена от свети апостоли Павел, Петър, Андрей и всички. Числото на 12-те и 70-те апостоли. Тази мисия е възложена на техните приемници, днешните духовници. Но в тази мисия трябва да участват и обикновените вярващи, които са длъжни да
познават своята вяра и да я разпространяват до второто пришествие на Господа. През тази седмица, идваща, честваме паметта на особено почитани и важни за нас светии. В понеделник на 16 юли почитам паметта на свети мъченик Йоан Търновски или Мурташки, пострадал мъченически през 19 век в град Търно, родом от днешния град Омуртаг. Във вторник честваме паметта на свети великомъченица Марина, изключително почитана светица в целия християнски свят и чието ми носи един от нашите епархийски манастири до село Ботел, така че който има възможност и желание, може да заповяда на храмовия празник. В сряда честваме паметта на свети мъченик Емилиан Доростовски, малко познат наш роден мъченик, пострадал през трети век в град Доростов, днешна Силистра. Така че, който има носи името Емилиан, Емилия, тогава има имен ден. Нека да познаваме, както се казва, и родните си свети, да ги обичаме, да ги почитаме, за да имаме тяхното благословение, молите на помощ. В петък е изключително почитане от нашия народ, празник на свети пророк Илия. Един от великите пророци в Стария Завет, който със своето безкорисно служение на Бога, със своята ревност, със своята вяра е бил пример за вразумление на отклонилите се от спасителния път към Бога, юдеи. Пример е и за всички нас, който е молитвен застъпник, особено на хората, които са и местата, които страдат от суша. Нека по техните молитви Бог да ни помилва, да ни спаси и да ни въведе своето Царство Небесно. Амин.